сме се събрали, сме студенти и искаме наистина да бъдем една европейска държава, а не тази корупция и мафия. И не сме тук просто за бюджета, а за да може да се свали това правителство и да дойде наистина някой, който ще го е грижа за нас, а не да краде и да го е грижа само себе си да се захлеби. Реших, че когато сме много хора, може да се променят малко нещата. Супер много ме радва, че виждам и млади хора, социалните медии гърмят, защото за съжаление това е новата комуникация, но много по-обширна от абсолютно всичко. Според мен малко или много ще има ефект това нещо. От тук виждам